Здравейте, приятели на риболова! Намираме се в Виена. Искаме да направим няколко видеа тук заедно, да ви покажа как стоят нещата в Виена, как се лови риба и какви риби има в Дунава. И искаме едно такова съдържание, някакви клипове да направим и да ги слагаме на YouTube, заедно да се радваме, да се научим някои неща. Някои неща вие да ми кажете как се прави или аз нещо, да ми задавате въпроси на YouTube. Това е новия Дунав, нов Дунав се води. Това е някаква ръкава нещо на Дунав, а истинския Дунав е на другата страна. По принцип от дълги години тук ловя риба. Искам да споделя моя опит с риболова, с сом, с щука. И надявам се да ви харесва моите видеа. Така че, ако ви харесва, да ми последвате в YouTube и да ми правите лайк, да ми сложите. И очаквам вашите коментари, въпроси също. И за сега ви оставям и с едно кратко видео да ще ви включа под водата, големите шарани да са. И така. Приятно гледане ви желая и не забравяйте да се абонирате и да слагате лайк и очаквам вашите коментари. С уважение. Довиждане.